Да, и здравейте хора. Тук съм аз, Жората и Х02. Сега той е... Той е нов. Да, жалост, много Селев не е тук. Тя има причина да не е тук, не знам каква е, но все пак. Пак уведомявам, ако не съм казал в другите си клипове. Много рядко снимам с другия скин 245. Демек, почти никога. Аз ще снимам с този, защото е як. Първото на първо, второ снимам с тея. Ако трябва да снимам с 245, те трябва да ги няма. Трябва да са лефнали. И аз трябва да съм сам и тогава може. Започваме клипа. Ние тук не сме инвайтени. Защото трябва да чакаме, аз трябва да чакам 400 секунди. А нашия пич Х02 трябва да чака 200. Ай, кажете нещо да е. Браво. Аз го взимам спокойно. Ама ти не можеш, защото не си инвайтът. Аз съм на едно бутче. Добре, аз съм камерата. Имам кофа с слава. Не, чакай, като имаш кофа слава, дай ги на Жорето, защото като тайвай ти ще ги загубиш. Трябва да чакам с 24. Да, дай му ги на Жорето. Ето си ги, ето Ники, върни са. Чакай сега да сложим в честа. Сега снимаме към 10:30, някъде 10-23 минути. Ники, ти в 11 ли? Значи сега събираме фиданки. Аре бе, И са техники. Аз имам едно дърво, вземете го. Малко ще разширим тук, сега ще разширя с дъски. Не бе, дървото сега ни трябва най-много. Накарай, айди. А по-добре виж... някакви кирки? Не, виж. Както те учих ония път, събери дърта и после като направим кабелстон генератор, ще го съсипим с кабелстон. Да вземем така дърта целя. Добре, чакай, имаш ли купче лед? Вземи едно купче лед и лава. И сега ти покажам къде трябва да трошиш. Аз имам купче лед. Викам, дай му го всички айтеми, защото ще ги загубиш. Дай му ги всичките. За кого? Защото ще ги загубиш. По-добре да ги имаме. Ето. О, що ги вземам аз? Ги отдалечи са. Ето, Ники. Не мога да взема ти скъби. Това е. Чакай, ще ги взема, айди. То скяпа къве. То бъгнато. И на мен е ладно. И на мен. О, стига, човек. Бах ти лагавия срор. Прави са. Ти сте взели ги? Сега да оставим. Динята взели. Да, взели. Сега гъбата. Нали, и сега вземи една вода, една лава, да ти покажа как да направиш кабелстон генератор. Я да видя колко му остава. Аз нямам вода. Аз вече мога да отваря. Нашия приятел Новсул е на линия в скайп. Я, верно ли бе? Ти можеш ли бе Х02? Какво? Ще го добавя. Я ми напиши синовите Девис Геймър. Ами да, аз мога да отварям често, що? Остават ми 147 секунди. Аз вече мога. Да ни падна, защото за малко да умира, поне няма. Добре, ще взем. Имаш ли лед в честа? Аз ли? Да, имаме. Вземи едно. Добре бе, вземи едно. Ники, я малко разширявай. Изчакай. Ники, вземи едно лед и една кофа лава. Да, зелки. Добре, ела тук и троши. Първо купче... Не, чакай. Тук чупи. Аз
Така, после тука. А после чакай, ето тука. Ама се отдалечи, ето тука. Кръстев, нас са качили в YouTube. Тук ли? Да бе, тука. Където е грас. Аре, чупи тука. Ами чакай, отдръпни се, че не мога. Така, после ела оттам, вземи дърта и ела насам. И чупи тук. Ще служи, ела. Служи такава. Служи лавата тук. Служи едно купчеле тук. Не там. Махни го. Служи някое блокче върху него. Не, може го така, служи го е тук. Аз го взех с кофата. Добре, служи го е тук горе. Мазех кофата. Горе. Ето тук, така. После чупиш това. Чупи това. И вече се образува. Така. И сега дърво ни трябва за кирки. Направи кирка. После вземем всичкия дърт и ще го поставим с каващо. Да, също. Брадва ще ни трябва ли? Не. Сиха би дървото за брат. Само кирка. Я напиши... Една ще ни стигне ли? Не, няма. Не, чакай сега. Като изкопаеш кабелстона, нали, направи 30, направи каменна кирка. Така. Добре. И чупи тука. О, чакай, че. Тука. Влез тука и чупи си кабелстон спокойно. Добре. Чакай, спри. Давай. И той идва към тебе. Не е нужно да ходиш към него, защото може да избута в лава. Ай, така вземаме кабелстон. Да. Да. Я напиши си вид и моето име да видим дали е. Денис си вече такова. Валина с... Не. Жек да го напише. Готово. Колко кабелстон трябва, Ники? Чакай, събирам. Дай 3 кабелстон. Аре, само изкара в лавата. 3 ли? Да, 3. О, чакай, че ги хвърлям на мен. Не го чупи, няма да излезе нищо с ръка, като го чупиш. Мерси. Не, бе, Боби. Дай дърво, дай клечки, ако имаш. 2. Добре, дай ми 2. Стига. Колко кабелстон, бе? Опс. Крафтинг тейбъл, ето го. Аре, бе, Боби, остави кабелстона. Ето си го. Дай едно кабелстон и 2 дърва. Баз, вижте какъв бък. Значи аз правя една кирка... не, чакай, то се оправи. Дай такова. Дай дърво и едно камък, ако можеш. Колко дърво? 2 дърво ми трябват. 2. Да. И едно камък. Да. Дай си направи кирка и на мене. Ами направи искай от джорето. Хора, само да питам, кой от всички ни тронна високото дърво? Кой е тук? Нилсон Лефт ли е тук? Да. Как така тронал високото дърво? Две. Ми дайте дърво да... Не, аз го махнах, защото пречеше на това. Пречеше на борчето. Нали това е борче има... И така е по-яко. Да. И това пречеше и ние го махнахме. И две да снимаме клип или? Аз съм... Чакай, аз съм го пошал, макар да направим еп 2, епизод 2. Ако искаш идвай.